Здравейте и добре дошли в поредното ни аудиоизследване. Днес пред нас стои една доста сериозна задача. Ще вземем един наистина масивен обем от сложна икономическа информация и ще се опитаме да дестилираме от него най-ценните знания. Подготвила съм един много дълбок анализ на доклад, който реално очертава контурите на бъдещата световна икономика. Става дума за стратегическия документ на JP Morgan Wealth Management, озаглавен е «Перспективи 2026. Обещания и натиск». И мисията ни днес е ясна – да преведем всички тези сложни финансови и геополитически концепции на достъпен език. Абсолютно, защото материята е тежка. Да, идеята е всеки, който слуша, да получи бърз, но много задълбочен поглед върху това как се променя светът, без да се чувства претоварен. Източникът ни разглежда сблъсъка между три колосални сили. Това са изкуственият интелект, глобалната фрагментация и инфлацията. Точно така. И тук, за да зададем правилния тон още от самото начало, трябва да отбележим нещо много важно. Ерата на ниската инфлация и онази безпроблемна, гладка глобализация официално е приключила. Намираме се в мащабен преход. Светът преминава от едно постоянно търсене на чисто икономическа ефективност към търсене на, забележи, устойчивост и сигурност. Вече не е важно просто къде е най-евтино да се произведе нещо, а дали веригата на доставки е сигурна. Добре, нека разчепкаме това, като започнем с слона в стаята. Изкуственият интелект. Има огромен дебат дали това е просто поредния балон или сме на прага на нова индустриална революция. Като четох доклада, се замислих за аналогиите с миналото. Да, те са много показателни. Като, например, железопътният бум в Обединеното кралство през 40-те години на 19 век или пък интернет-бумът в края на 90-те. При тях имало страшен излишък на капацитет. JP Morgan дават един много интересен детайл. През 2001 година само 10% от положените оптични кабели в световен мащаб реално са били осветени, т.е. използвани. А останалите 90% са били просто тъмна инфраструктура. Точно. Та логичният въпрос е, имаме ли такъв излишък днес при изкуствения интелект? Значи, експертният анализ категорично контрира тази теза. При изкуственият интелект в момента просто няма такъв излишък. Напротив, свободните места в центровете за данни са на рекордно ниско ниво от едва 1,6%. Вау! 1,6%. Да, това е почти нищо. Компаниите се борят за всеки сървър. Разбира се, има признаци на спекулация. Например, стартъпите с изкуствен интелект получават някъде към 230% по-високи оценки в късните рундове на финансиране, серия D и нагоре. Но когато погледнем публичните пазари, там нещата се движат от реални печалби. Като Nvidia. Точно. Цената на акциите им е нараснала 14 пъти, нали? Което звучи като балон, но пък реалните им печалби са скочили 20 пъти. Което означава, че фундаментът е солиден. И като говорим за реално въздействие, трябва да споменем пазара на труда. Бях много изненадана от факта, че 60% от днешните професии в Съединените щати изобщо не са съществували през 1940 година. Икономиката винаги се адаптира. Да, и това до някъде успокоява страховете. Докладът навлиза в детайли тук. Очаква се изкуственият интелект да засегне около 71 милиона така наречени работници на знанието. Това е пазар за 6 трилиона долара. Но историята показва, че технологиите създават повече работа, отколкото унищожават. И го правят чрез повишаване на производителността. Вече се вижда, нали? Абсолютно. Отчита се около 30% ръст на продуктивността при компаниите, които реално са внедрили изкуствен интелект. Това повдига един много важен въпрос обаче. Ако растежът е толкова бърз, какво може да го спре? И отговорът е физическият свят, енергията и водата. Точно така. В доклада има едни шокиращи факти. OpenAI планира изграждането на центрове за данни с капацитет над 25 гигавата. Това са над 1 трилион долара инвестиции. А предстоящия модел GPT-5 ще консумира 2 пъти и половина повече енергия на заявка спрямо GPT-4. И тук идва сблъсъкът с реалността. Защото има съпротива на местно ниво. Градове като Феникс вече променят регулациите си, защото тези сървъри изискват милиони литри вода за охлаждане. Местни общности спират проекти на Google и Amazon. Хората се притесняват за питейната си вода и за цените на тока.
Имайки предвид тези физически граници, JP Morgan развиват инвестиционния подход на една 4-степенна стратегия. Първо са лидерите с голяма капитализация, така наречените хиперскейлери. Те растат с по 20% годишно и генерират милиарди. Втората стъпка. Втората е веригата на доставки – полупроводниците. Споменахме Nvidia, техният нов чип Blackwell е разпродаден за 12 месеца напред. Но тук влизат и метата, индустриалните трансформатори, охлаждащите системи. Без тях няма как. Да. Третата стъпка са умните корпоративни потребители. Компаниите, които използват изкуствен интелект, за да си оптимизират бизнеса и да вдигнат маржовете. И четвъртата стъпка са частните пазари. Ето тук става наистина интересно. Спомням си, че през 90-те технологичните компании излизаха на борсата много рано. Средно на 8 години с около 44 милиона долара приходи. Днес обаче остават частни много по-дълго. Средната възраст при излизане на борсата е 14 години с 220 милиона приходи. Защото има огромен наличен частен капитал. Да. Топ 10 на частните компании за изкуствен интелект вече струват трилион и половина долара. Приложенията ще се развиват предимно там. И така, какво означава всичко това за голямата картина? Защото имаме този технологичен бум, но той се сблъсква с един физически свят, който се фрагментира. Глобализацията, каквато я познавахме, приключва. Краят на най-евтиния произход. Точно. Сега акцентът е върху правилата за произход и сигурността. И тук е много важно да вмъкнем нещо, за да сме напълно обективни. Да, непременно. Когато обсъждаме тези митнически тарифи, независимо дали са наложени от администрацията на Тръмп в САЩ или от леви правителства в Южна Америка, ние тук просто предаваме икономическите наблюдения от доклада на JP Morgan, без да заемаме политическа позиция или да подкрепяме конкретни политики. Абсолютно. Ние просто четем данните. А данните показват, че ефективните митнически тарифи на Съединените щати достигат 15-20% и засягат 70% от вноса на стоки. Това е огромна промяна. Да, виждаме реално отделяне между САЩ и Китай. Вносът на щатите от Китай се е сринал от 22% през 2017 година на едва 12% днес. Формира се този мощен северноамерикански търговски блок. Пристанището в Ларедо, Тексас, например, вече обработва търговия за 340 милиарда долара по суша. Ако свържем това с голямата картина, тази фрагментация засяга и отбраната. Докладът отбелязва края на дивидента на мира в Европа. След студената война Европа почти спря да произвежда оръжия. Производството на танкове там е спаднало с 77% между 1992 и 2022 година. Но сега НАТО изисква нови 3,5% от БВП за отбрана. Индустрията се възражда рязко. Виждаме новите заводи за боеприпаси на Райнметал, а това са огромни капиталови разходи, които помпат инфлацията. И в този нов световен ред се очертават много интересни победители. Китай е един такъв парадокс. О, да. Преките чуждестранни инвестиции там са отрицателни за първи път от десетилетия. Секторът на имотите им се срива. Но в същото време дигиталната им икономика вече генерира повече приходи от строителството и имотите взети заедно. Китайският технологичен индекс дори изпревари американския NASDAQ 100 с около 5% пункта наскоро. Те се адаптират чрез вътрешни иновации. Другият голям победител е Южна Америка. Защото имат това, от което светът се нуждае. Точно така, критичните минерали. Те държат 40% от световния добив на мед. Само Чили отговаря за 27%. А медта е в основата на електрификацията. Чили и Аржентина са номер 1 и 3 в света по резерви на литий. А батериите без литий не могат. Да. Бразилия пък е зелен гигант с над 30 гигавата капацитет само от вятърна енергия. И най-важното за инвеститорите, оценките на акциите там са изключително ефтини. Търгуват се в 30-я персентил спрямо развитите пазари. И като спомена енергия, това е ключово. Енергията вече е оръжие. Видяхме как Европа замени руският газ с американски втечнен природен газ. LNG, да. Да, с ангажимент за 750 милиарда долара до 2028 година. Но сигурността струва скъпо. Битовите сметки за ток в Европа са скочили с 36%. В момента цените на електроенергията там и в Япония са много по-високи от тези в САЩ и Китай. Това е тежък структурен недостатък. Ами,
Ако трябва да обобщим, защото мисля, че покрих наистина много, Мгм. намираме се на прага на технологична трансформация с изкуствения интелект. Тя е реална, подплатена е с печалби, но е ограничена от физическите ресурси. И всичко това се случва в един фрагментиран, много по-скъп свят, където устойчивостта замества ефективността. И това генерира инфлация. Това, което е очарователно тук, е на къде води всичко това? Една мисъл за финал. Тъй като моделите на изкуствения интелект стават все по-автономни и изискват колосални количества енергия, Да, а в същото време глобалният ред се фрагментира и енергийната сигурност става приоритет номер 1, започва да възниква един въпрос. Дали в бъдеще достъпът до базова електрическа мощност и критични минерали няма да се превърне в новата световна резервна валута? това е много силно. Нещо, което постепенно да измести традиционните фиатни пари, включително и щатския долар, при уреждането на международни сделки. Това би било абсолютна промяна на парадигмата. Всеки си струва да се замисли върху това. Да, енергията и изчислителната мощ като мярка за стойност. Наистина провокативна мисъл. Надявам се, че успяхме да помогнем в ориентирането сред тези три сили – изкуственият интелект, фрагментацията и инфлацията. Това е ключът да бъдем добре информирани в тази нова епоха. Благодаря на всички, които бяха с нас. До нови срещи!